Здравейте, пичови пичойки! Здравейте и добре дошли в вторият епизод на нашият Hardcore Survival. Тъкмо влизаме в... Започваме клипът на тази страхотна гледка. Този залез, който е зад нас, но преди да е приключил той... не, това са млами. Няма значение. Днес, какво ще правим? Днес като цяло мисля да събираме някакви работи. Аз тук малко понафармих дървенца и тази къща, ако си спомняте предния епизод, имаш така една къщичка тук, няма я вече. Няма я вече, къщата е в този съндък. Като цяло, това не е базата ни. За тези от вас, които гледат този епизод за първ път, за тези от вас, които не са гледали първи епизод, това не е базата тук, не се притеснявайте. Защо сме тук? Сега ще попитате тогава вие, аз ще ви отговоря много лесно и много бързо. Сега ще ви обясня защо ние аджба сме тук. Така, позволете ми само си направя ни пръчки, ето толкова мисля, че са ни достатъчни, даже малко повече, няма никакъв проблем. Тук има пещера. Ако не сте разбрали, тук има пещера. И с тази пещера ние фармим неща като кобал, неща като въглища, които вече ми свършиха, което означава, че се да си взема още и други неща, но има не неща, които може би са ни малко по-важни в Майнкрафта и ги има тук, предполагам. Когато отидем до пещерата, слизаме. Първо, че има копра, което е най-отвратителното нещо в Майнкрафт. Така. Продължаваме насам, естествено. И там няма нищо. Там мисля, че има въглища. Не съм сигурен. Неп. Штрак. Не съм казал штрак. Тук имаш един вилиджър. Като цяло. Мисля, че имаш един вилиджър, който не е по-добър от мен. Дъп, искаме вилиджър. Не си по-добър от мен, няма да излезнеш. Така. Но, друго нещо, което има в тази пещера. Сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа защо предполагам, че още доста време тук ще си отседим тук. Така. В миналият епизод експорнахме тук, но не отидохме надолу. Аз между епизодите си направих тунел, че там взех въглищата. Имаше малко въглища. Направих си. Не тунел, че стълбички. Правих си приятно удобни стълбички. Тук има още въглища, които ще вземем, но имаме си равин. Това копърле, да. Имаме си цял равин, предполагам, има въглища там. Не мисля, че Optifine е читване. Не мисля, че стига до Deep Slate. Предполагам, че стига до Deep Slate, има по-дълбоки пещери. Има въглища. Не виждам желязо като цяло. Мисля, че желязото е... Цял в този епизод ще вземем желязо. И този епизод сигурно ще е по-дълъг. Не съм сигурен. Но има желязо. Няма желязо. Мисля, не съм виждам. Тъй като аз искам да се ориентирам, така си преспамвам тук торчовете. За да мога отдолу да ги виждам, да знам на къде съм. Така, аз имам стълбички, се фървам като наркоман, като трепан. Така. Ето тук, ето така. Цяло не хъбим, не пестим торчове. Знаете ли? Няма да рискувам. Ако умра, тук умирам за винаги. Което означава? Това е желязо. Не е желязо. Ето тук ще започна да копа надолу. Мисля, че би трябвало да стигна до някъде. Но не съм абсолютно на 100% сигурен. Сега ще видим. Цял в първи епизод не правихме доста работи, но
Мисля, че в този ще гледам да направя някакви надписи. Примерно ако намеря диамант, ще е добре. Но се съмнявам. Съмнявам се. Цяло в тази игра вече е желязото по-трудно от диамантите. Ако не сте разбрали. Попрете в коментарите, но мисля, че желязо повече го има над... В смисъл, над извън пещери, по-скоро. Не съм сигурен, ще се изложа, ако почна да говоря. Мисля, че на това ниво, примерно, тук няма да намерим желязо. Мисля, че желязото е по-скоро по планините срещу повече. Не съм сигурен, ще ви изложа много. Сега, примерно, тук къде излизам? Оп! С малко търпение всичко става. Така. Виждаме, че това тук има стена евентуално, значи. Това означава, че ето тук. Почнем пак да купаем. Цяло усещам как ще намеря диаманти преди желязото. Просто го усещам. Мисля, че най-редките ресурси в тази игра мисля, че са Diamond Ore, в смисъл стария Diamond Ore. Stone Diamond Ore, по-скоро мисля, че се казва, не съм сигурен. Мисля, че това е... И Deep Slate Coal. Уау, това е някакво огромно пещера, това не е равин. Тук, ако няма тук... тук ако няма желязо, не знам къде ще има желязо, честно. Просто скоро е пресекло равин. Но да, ние сега сме за кол. Чуете зомбито. Което идва към мен. Не го критнах. Нашите изисквания. Това какво е? Сталактит, мисля, че беше. Дрипстоун. Само едно. Вау, това е да си гаврен човек. Мисля, че хубавото на тези версии обаче е, че Iron Dust работи с Fortune. И вземем ли Fortune 3, което е естествено далечен още енчантно. Вземем ли Fortune 3, сме ние. Сещай как играта ми лагва. Много тъпичко. Аз не обичам, затова не обичам. Това какво е? О! Това са от тези готините. Бат, тук сега ще направя някаква тъпотия, ще ме убиете в коментарите. Вау, това е много готино. Това е мега готиното. Това много ме кефят те. Там много ме кефят. Как ще щупат? Тъп е така. Тия за какво се използват? Моля, напишете ми в коментарите за какво се използват тези работи. В смисъл, напишете минутата на клипчето. Примерно, ако е четвърта минута и за какво се използват тези работи, защото аз нямам на никаква представа. Помня, си използвах май да оцветяват броните или нещо подобно беше, не съм много сигурен. Но помня, че се правеше нещо с това. Сигурен съм, че се прави нещо. И не е само така да направиш блокче. Нещо се правиха STR-ата, точно. Как се казва? Аметист шарт. Много ме кефи. Моля, така примерно си го сложа тук. Не. Не мога да сложа. Къде мога да сложа това нещо? Тука? Не. Само на... Няма къде да се сложи това. Това примерно, това не може. Те са порасналите. Че са? Не, това не мога да сложа тук. Това? Това взима силката, че сигурен съм. Тия по-пиксел артнатите ги взимаме. Не, това не е. Тъп е това.
Почти сигурен съм, че за тази лава има нещо. Мале, това много ме кефи. Тара-тараран. Това много ме кефи. Цял, дали ясно е, че... В смисъл, вие виждате, аз избягвам да играя на те по-новите версии. Като цяло, винаги... Това е на 15. Не знам дали само при мен така, но просто на моят компютър по-новите версии ми лагват. И аз винаги играя на... примерно, 1.20 ще го играя, примерно, когато е оптимизирана максимално добре. Но да, това е мой проблем. Все тая. Сега просто играем на 1.19. 1.20 много ме кефат броните, обаче страшно много. Те новите брони. Мисля, че след време, примерно ако ви хареса тази поредица успешно, примерно изиграем играта и евентуално умрем някога, което ще се случи със сигурност. Примерно ако ми си играе в този свят, просто ще се върна. Не съм сигурен дали може. По-скоро може, защото на спектейтър като умрете просто ви пуска в на хардкор като умрете ви пуска на спектейтър. Мод, уау, тук е много валище, това ще го купаем с Fortune, сигурно съм. Гледайте колко много желязо има, вау! Гледайте ли колко малко съм го изтървал? Съм щял да го изтърва. Гледайте, тук има желязо. Винаги първо си направим брони обаче. Няма да правим... Искам... Dynamite Waiting, така. То скелет ще му убие. И тук има желязо, добре. О, fuck me. Естествено, моб грифинг. Добре, явно моб грифинга не е махнат. Мислех да го махна просто. Сега си... първото нещо, което ще направя са брони. В смисъл... Не искам да... В смисъл си направя една кирка с тези, които имам 3. Другите всичкото отива в брони, защото... Както казах, това е хардкор. Умрем ли? Умираме. Смисъл, няма да ли интересува, естествено. Но... Просто... Тук имах нещо. Просто не искам да рискувам. Ако имаме Fortune тук... Ако Dust... Тоя... Новото желязо се... И злато се комбайнват с... Голд. Но послушайте ме сега, приятели мен. Злато фенда. Те златните Netherite, недър брикове, те недър... Как се казах? Това блокче, дето цялото е Netherite, цялото... Как се каже? Недърак голта. Просто го пускате с... Пускате го, както го изкопаете, го пускате в фурната. Защото ви дава цели ингати. Защото, примерно, ако изкопаете 2 стака, няма ви да даде един стак, примерно, голд. Ами ще ви даде 2 стака злато. Тук отивам пак към пещера. Много са огромни тези пещери. Много са огромни, дадат много торчове. Сега награем с тям карта. Трябват ми 20, 30 и няколко желязо, мисля. Но тук е перфектният момент. За да си вземем малко почивка, да си направим... фърнеси. Които фърнеси да използваме за направата на нашите железни инструменти плюс малко брони. Чувам Ендермен, който ще пребием сигурност, но... Оп, отиваме към Deep Slate. Вече сме минус, 0 сме. Опа!
Не, умряхме. Така умираме. Няма да умра. Аз съм най-добрия на тази игра, аз съм ще умра като животно. Няма да умра, съм бог. Винаги се разминавам. Естествено, ако умра, ще си го призная, че съм умрял. Така. Първото нещо, правим кирка. 2 кирки ще направя. Добре, окей. Та ще я доизкопая обаче. Така, още една китка искам. Така, плюс щит, защото съм на хардкор. Това за първ път си правя щит в Майнкрафт. Те на 4. Те на 4. Така, така кирка имах. Брат, същото рол копър не ми трябва. Никога не ми е трябвал копър в Майнкрафт. Никога няма ми трябва копър. Панталони си правя. И се развиваме. Чакаме. Това нищо мога да правя с него. Това даже нещо. Био знай. Така. Това, ако съм го ставил в клипчето, ще е окей. Как си правя нещата, но такива скучни работи понякога ги режа. Да. Така, продължаваме. Сега. Това никога няма потрапя в живота ми. Това. Едно. Сори. Мале, тук за малко да не се гът, да не ме гът. Нямам храна, трябва да си фарам храна малко. В момента сме много силни. В момента имаме щит. За първ път се правя щит в Майнкрафт. Няма ви лъжа. И като цяло съм свикнал да играя точно на 4 винаги. Като играя с трудна систем карта. Много съм предсказлив в тези бебета зомбита. Бебето зомби. Най-трудното нещо в Майнкрафт. Повярвайте ми. Диамантите мисля, че се срещаха на минус 50. Че си взема ачивмента. Няма ли ачивмент съм взел тип след, че съм тарикат някакъв коти. Оп, злато. После как ще се връщам, не знам. Аз не си знам пътя толкова много, аз винаги си го в пещерите като бъда. Щом семена, не знам. Бат, това е много най-якото нещо на света, то щит. Аз ще почна игра само щитова, бе. И
примерно някой крипър, ако ме изненада штрак, не ме убива. Тук много желязо, бе. Nice try, bitch. Аз си връщам теорията за желязото, всъщност. Наистина, тук има доста желязо. What? Оп, някой ме дропна лък, окей. Дали ще го използвам този лък някога, съмнявам се, той няма durability. Целта ни е един стак желязо поне. Сигурно и в другия епизод просто така ще майниме. Видях едно желязо имаше също. То навсякъде има желязо, естествено. Но видях, ето така. Такова дипслейтско. Кефи ме. Хубава. Като цяло много ги хейтя тия пещери. Аз лично много ги хейтя, но... Сега... Лесното не е интересно, ако както знаем. Защото ако примерно на другите версии, отивам си Unknown 11 си спамя. Нещо, което не намирам тук е въглища. Това диамант ли са? What? И тък му казвам, стария Diamond Dust е най-редкото нещо в Майнкрафт, ето го. Ами добре, намерихме диаманти. Това всичко за този епизод, не ще го се споко. Ще го направя дълъг. Предният епизод беше много кратък. Предният епизод, в принцип, от 7 минути, от 20 минути го направих 7 минути, което е страшно. Затова просто този епизод няма да реже. Мисля, ако ще реже нещо, което е псувня. Абсолютно всеки един епизод, ако съм изрязал нещо или е псувня, или е нещо друго, просто казвам. Или съм се изпсувал. Или просто нещо друго е се случило. Просто съобщавам, не е нещо интересно. Ако е изрязано е псувня или фалшива информация. Точно така. Много обичам да играм Майнкрафт. Вчера гледах едно клипче. Защо Майнкрафт никога не умира? И в това клипче се казва защото просто е номерен. В смисъл, не помня точно какво се говориш, но имаше нещо свързано с апдейтите. Точно конкретно с тези пещери. Защо Майнкрафт точно не е умрял? Беше свързано конкретно с тези пещери. И така е смисъл. Аз не ги подкрепям тези пещери, аз много ги хейтвам тези пещери по принцип. Но просто, нали, сега примерно като седа и си играя и така ми е чил. Винаги, това е идеята на Minecraft, просто да ви е чил, да не се напрягате. И естествено, ако не сте трайхардери. 5 крипъра бях това, между другото. То не е хит. What? То не е един хит. Ако умра, ще умра само аз. Нещо, което виждаме, че няма много въглища тук. Знам, постави и 2. Не, моля ви, не ми здравите въглища.
Добре. Да, Майнкрафт просто е игра, която... Не, бе, брат, стига, бе. Нищо не искам от вас повече. Бат пичо набиваме. Много елементарна си игра си шут. Подкрепям хората, които играят си шут. Просто слагат си торчовете на 4 и забравят. Три ме имам в момента. Леко стъпвам. Оп. Те се сбиха. И то само го викаме тук при мене. Така. Заобикаляме. То го шибам с лъка, къде е. Оп. Тук има и въглища като по поръчка. Не е толкова трудно да се бият срещу мобове в Майнкрафт. Ако тази мишка не спре да ми дъбъл тапва. Чакай се. Вау, това зомби. Това зомби въобще не си свърши работа. Тук всъщност знаете ли с кое е повод? Тук е повод да играем с брата. Време е да отдаде малко уважение и на горната част от нашето занимание. Виждате, всъщност събрахме доста работи. Няма ви лъжа, чакайте малко. Събрахме. Да, тук го остави. Кобълстон ще оставя тук. Това. Събрахме 2 диаманта. Не съм очаквал, ще намеря диаманти. Със сигурност ще отидем пак, ще копаем. Това да ви е абсолютно много ясно. Сега директно отиваме да копаем. Но ще сме по-силни. Тези направо ги изфърлям. Не ми трябва да се правя нови. Така. Штрак.
И сега ги чакаме, докато ни се рестартира, докато ни се опича желязото. Искам някакси да започне изграждането по своя дом. Тъй като естествено няма да живеем в пещерата. Искам просто някакси да... Искам да живея някъде около това село. Като цяло. Имам вече за вилиджери. И искам да направя външната част. Първия етаж. Затова ще взема малко от желязото и ще направя една брадва. Така, естествено ще си довърша това. Имам ли стринг всъщност за... едно стринг ми трябва. Едно стринг ми трябва. Добре, сета. Така. Си направя хелмет плюс материали. Това. Добре, 200 сета, няма значение. И това. 1, 4, 5. Цяло. Искам някакси. Искам в тази къща да има и градини и такива работи. Цяло в недъра ще ходим. Много след като... Искам и вода. Кофа с вода. Си направя 2 кофи. Къде са? Цяло. Дайте ми малко време и ще ви покажа какво искам да направя. Първото нещо, което искам обаче да направя е да оправя тук водата. И не им открадвам водата на селените, просто я взимам, за да мога ето тук. Трябва и вие така да се абонирате и да ударите камбаната е така. Сега ще разберете аз защо обичам да правя нещата в Майнкрафт със словове. Това са ми укрепленията на къщата. Тази къща ще бъде огромна, както виждате. Страшно огромна ще бъде тази къща и няма как да не я почна да правя със словове като цяло. Като цяло палитрата палитрата такава акация плюс и не съм си сметнал хубаво като хората нещата. Няма значение. Сега ще видите просто горе-долу какво искам да ви покажа. Виж, пичо, аз не съм скептичен, но тази къща съм сигурен, че ще му оставя out of any дърво, в смисъл any woods, както обичам аз го казвам, но аз обичам такива неща, обичам да правя големи неща, обичам просто като го направя, да видя колко не съм могъл да го направя като хората и да разбера, че словете са ми на място. Значи, така. Сега ще видите горе-долу аз какво искам. Това ми е идеята с тази къща. Дайте ми една секунда просто да оправя. Също сме окей с тази къща за сега. Смисъл, искам искреното ви мнение дали ви харесва. Като цяло...
Мене е кефи, ако и са ни пурпурни, примерно с такова, или примерно праск кварц. Но това означава да имаме толкова много, да имаме страшно много праск, буквално така ще ми изяе малкото дърво, което имах. Храната ни е нещо, което ние просто нямаме. И това ще струва. И затова аз отивам на приключение, което приключение ще ви взема и вас. За храна, тъй като няма храна. Няма храна и този клип го снимам 2 дена след като снимах предната част. С кейването. Просто толкова много. Знаете ли какво? Вместо да фарма храна, си направя ферма. Там руин просто. Сега ще ми го видим. И направата на тази къща беше много забавна. Предположение, че слушахме миликитичи, но въпреки това не препоръчвам да правите толкова големи къщи. Само една ли си ти, бе? Не ми съжалявам. Това не беше първото убиване на... Уау. Но иначе... Мене ме кефи като цяло. Ще направим тази къща. Естествено там има повече. Добре, окей, тия ще ги взема. И така, продължаваме да фармим храна. Като цяло днес е ден 2. От нашият food farm. В смисъл ден 2 е снимане на този клип. Този клип е сниман от 3 различни клипа. Уау, вижте ли какво нещо видео едитика и вие не го разбирате дори. Защото се пускат и трите в програмата за обработка. Но да. Като цяло мисля, че не е толкова хубаво да избивам всичко. Аз сигурно си направя чикен кукър. Това няма и да се съмняваме в това, но... Друга страна, аз се връщам към базата си. Играем на по-малко рендър distance, тъй като е почти невъзможно да си позволим да играем Майнкрафт на по-голям рендър distance, тъй като тези версии не са ми оптимизирани или просто ми убиват ръмта, защото пусна 17, както игра по принцип ще лагва много. Сега директно почва да лагва. Добре, не само, може би трябва малко да се просходим. И почва ни се че играта. Цяло да, не е много Word. Но както и да си направим къщичка там, когато умрем, но да умрем по-скоро, за да мога да почнем нова проекция на нов хардкор, на по-ниска версия. Тъй като на вас ще е по-интересно ето да гледате серии, на които не лагва на гъс и да можем да си убием животните без никакъв проблем. Да, като цяло смисъл, мисля просто като убием дракони или да почнем наново, или да просто да направим нещо друго. Не съм сигурен. Или пък можем да изиграем с тем карта някакъв. Когато и да е без проблем. Без значение. Но с тем карта там е тем, нищо не трябва да се реже. И епизодите сигурно ще бъдат много дълги, предполагам. Ако ще е някоя хард с тем карта. Ето, за този Oak Forest. Oak наклона черта Бърч наклона черта Савана Форест. Искам. Преден път, като идвах, не си взех цветя. Знаем си координатите на къща, няма абсолютно никакъв смисъл да се притесняваме, че ще се изгубим. За тези от вас, като не се ориентирате, натискате F4 и горе в лясови координатите. Има туториали в YouTube. Мен туториал не ми справи как да се ориентирам в Minecraft все още.
Ако искате след време, можем да направим нещо, което да ви помогне за вашата ориентация в Майнкрафт. Сега, това ми трябва. Преко. То щит също не ми трябва сега. Сигурно ще се предвижваме нощем. После. Снява ви го във времето. И направо ще си избия овцете и после предполагам, че ще правим нещо по-забавно. В смисъл, ще строим. Обещавам, ще строим по къщата. Хе-хе. Тъй като строенето по тази къща е интересно, искам просто да ви покажа как начина, по който аз строя. И знаете ли, тъй като сега се разхождам, трябва да гледам за... Знаете, аз не присъединих, че моята къща има прозорци. Трябва да се оглеждам за... Санд. Там има Infinity... Не, няма нищо. Fire тиковете трябва да ги изключва. И сега става нощ. И това означава, че аз ще си взема дърво, за да си направя бед, тъй като искам просто да преспа. Не искам да изчем нищо общо с нощта. Тъй като играем на хардкор. Пак казвам, играем на хардкор за пети път. В този епизод сигурно казвам, играем на хардкор. Не желаем абсолютно нищо не бъде изгубено сега. Има неща, които не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва. Болно ми трябва сигурност. Спомням, че 38 такива ще прежара. Сега, какво търсим? Търсим храна, търсим санд по възможност. Търсим санд. Тъй като санда е най-великото нещо в Майнкрафт. Санда ни позволява доста неща. И предполагам, че тук ще има санд. Или пък не. На кошки. Това е Майнкрафт като цяло. Хора разхождат се по стотици хиляди километри и да намерите едно блокче с санд. Смисъл, не ни трябват много. Смисъл, трябват ни доста. Няма да лъжа. Трябват ни много санд. Там Infinity такъв light blue, light grey, кристал, дай. И искам ли да почна да там сънд. И виждате ли са, ако бя играхме опеткаме сънд, умрях ли тук? Така, няма да ви занимавам с това как събирам сънд, наистина. Така че да, кът. Макар че не искам прекалено много, искам един стак, точно така. Много рад имам так. Особено от към. Аз
може би ще фана да... Аз нямам въглища, лад, нямам въглища. Кажи, ти къде? Гледах ли да напох преди малко и самия в главата тази песен на Дък 4. Гледах напох 4 преди. Така. Сега... Сега е време ходим да си направим chicken cooker. Не съм сигурен как се прави. Затова ще гледам просто туториал. Ако искате, нали, и вие си направите chicken cooker, просто напишете в тубата how to make chicken cooker и ще ви излезне. Предполагам, в смисъл, не предполагам, то ще ви излезне. Просто аз наистина си нямам на никаква представа как се прави, но просто искам да толкова ли е ефикасен. Тук няма намера. Хайде. Някакси, не знам, няма да правя нищо. Тук. Качвам скелето. Оп, не, моля те. Не ще ми се занимавам с теб. Да, съм насама. Чакайте, видях някъде Ruined Portal. Ruined такъв щупен там. Не знам как се казваш. Не знам как се превежда Ruined Portal на български. Сега ще видим. Така. Мисля, че на там беше. Оп, ето го. Което означава, че имаме лава. Не мисля да правя някакви такива безкрайни лава щуроти. Просто към си взема едно парче лава. Нищо повече, нищо по-малко. Тук има лава. Оп! Като по поръчка ми е тази лава. Искам да се пак в това Ruined Portal. Може да направим тук портал към Нетъра. Точно така. Та лава не искам да правя на обсидиан. Знаете ли? Няма да правя на обсидиан. Те крави всичките ги трепа. Защото ми трябва ядене. Няма да фарма крави. Просто пускам един chicken cooker. Оставам сявка 2-30 минути. И съм готов. Гледах в един туториал. Такъв mob tier list. От най-добрите към най-слабите. Прасета беха в най-слабите. Не знам защо. Като прасето всъщност да хубаво месо, което ни храни много добре. Добре де, може би излъгах. Този епизод е сниман от 4 клипа. В смисъл 4. Но няма значение, тъй като аз знам, че вие ме обичате и ще бъдете търпеливички. Като цяло, мисля да спазвам един график. Понеделник, сряда и петък и евентуално неделя бонус клипчета. Ще се опитам. Не обещавам нищо. Примерно, понеделник и петък, примерно, Майнкрафт. И които стават сряда и понеделник, петък, Майнкрафт. Сряда и неделя Warframe. Примерно, може би. Или пък неделята ще го сложим просто за един бонус гейм. Не съм сигурен. Ще се опитам просто, нали, всеки ден, не обещавам точен час.
но обещавам да спазя тези дни. Днес понеделник, в когато снимам този клип. Няма никаква вероятност да го кача сега, до края на деня, затова това правило, в смисъл, няма вероятност да го кача до края на деня. Това е факт. Затова днес по изключение ще направим, че е на понеделник, но вече започваме, нали, сериозно. Вече даже единия клип на Warframe е готов за съкачване. Ще го пусна там утре. Правим го така понеделник и четвъртък Minecraft, сряда и неделя Warframe. Точно така го правим. Може и даже някоя неделя, примерно, някаква бонус игра. Примерно. Аз като цяло си изпонафармих яденето. Майнкрафт е много интересна игра. Като цяло. Кара ни да фармим. Кара ни да правим страшни ферми за много работи. Една от най-полезните ферми в играта, естествено, е Sugarcane фермата. Защо? Замислете се. Защо? Остава ни още малко време да бием дракон. Няма да бием дракон следващите месец. С това го гарантирам. Не, всъщност, ако се фана да игра като хората, може би. Така. Не искам повече да убивам nearby мобове, тъй като сме готови. Много ни трябваха ни доста хопър. Имам 3 хопъра и такива ни трябват. Диспенсъри и обзървъри. Обзървър си нямам представа как се крафтва. Никога не съм крафтвал обзървър. Няма да науча рецептата. Нямам си на представа как се крафтва обзървър, затова има книжки. Сега ще разберем как се крафтва обзървър. Една искаш обсидиан. Или не. Не съм сигурен. Като цяло аз много обичам chicken cookers. Така, те ще ги просто така ще ги понаспаваме. Те има нещо там. Така, сега отиваме към нашата база. Харесва ми как седи. По-скоро мисля, че ако примерно тези пиларите, които са логовете, са кварц пилари и тези са примерно тези недър брик или палитра бяло-червено, ако спазваме, би трябвало да стане готино. Но да, искам да си направя... Искам да си изставя си направя фърнис колкото мога. Какво ми трябва за диспенсър? Дропър. Дропър ни трябва, не диспенсър, дропър. Не, диспенсър ни трябва. Това се стреля. Дропър ни трябва. Не, дропър ни трябва. Чакайте. Като цяло ще го направя тук chicken cookera. Чакайте се. Дайте ми една секунда просто. Дайте ми една секунда. Просто дайте ми една секунда да... Ще събера всички айтеми в едни чест, които ни се изискват и ще ви покажа. Чайте, само искам да видя на клипчето как се прави обзървър. Знам ли как се пише обзървър? Обзървър? Неп. Нямаме желязо. Хе-хе, нямаме желязо. Добре, окей, отивам фарма желязо. Не бе, имам желязо, чакай малко. В този съндък нямам ли желязо? Мамата си тракса. Чакайте. Това... Що ме хилна толкова малко това? Къде ми е шита? Нямам нито въглища, нито желязо. Нямам нищо. Отивам да фарма. Отивам да фарма руди. Нямам въглища, не мога да си направя торчо. И свърлих си торчовете. 3 торча. Което не е нещо интересно.
така, да, отивам да си фарма малко и се връщам. Просто време не бях дигал такъв голям левел. И сега си направих сметка, че просто имам някакви буклуци. То лък нямам как не се щупи. То ми е втори лък. Направих си един лък. Цяло. Мисля, че... Но просто... Всичко ми е ново тук. Смисъл... Освен... Да, всичко ми е ново. Тази стонкирка бях направил просто, защото мислех до последно, че няма да намеря желязо. Мисля, просто нямаше как да си направя фърнишот, тъй като нямам дърво. Но направихме си нещата. Сега тук. Дремкаме набързо. И започваме да си играем. Така, сега. Идваме тук. 1, 2, 4, 5, 6. Докато се пекат, ние идваме ето тук. И какво ще направим? Ами, сега ще си направим чикен кукър. Дайте ми една секунда, искам да просто да си направя едно съндъче. В което съндъче... Имам ли тук още някакво друго дърво да пием? В което съндъче... Ще оставим всичко, което ни трябва за този чикен кукър. Ето тук. Ето тук. Трябва ни обзървър, който се крафтва с кварц. Който кварц ние нямаме. Което означава, че трябва да ходим до недъра. Което означава, че пък трябва да отидем да фармим диаманти, тъй като сега имаме въглища. Ще можем по-лесно да ходим да фармим диаманти. Аз си вземам тук един стак. И този един стак, чакайте сега, че тук си го направя. Това не знам, защо ми става рандом така. Ще си направим толкова торчове, колкото ни е нужно. И с тези торчове отиваме да фармим. Много мразя да игра с гама. Не искам да игра с гама. То няма гама всъщност в тази версия вече, мисля, ако не се лъжа. Така. Докато не намерим 15 000 стака диаманти, няма да спрем да играем играта. Чакай сега. Трябва ми дърво. Всъщност ще ви показвам как фараме, да не казвате, че читвам нещо. Знам ли как се прави шилд в Майнкрафт? Точно така знам как се прави шилд в Майнкрафт. Това тук. Това тук. По-скоро това тук. Това тук. Това тук. Това на блокове. Това. Тя също. Така. Надявам се торчове ми стигнат. Ако не ми стигнат, не знам какво ще правим. Имам и блокчета. Блокчета. Си им казвам. Дайте се прави. Дайте си изготвя ядене. Отлагам го много. Колкото се сготвят цвета. Така. Докато това го няма, то ще ме дразни. Искам да ви обясня какво ми е идеята с тази къща. Тази къща е много интересна къща. Аз като цяло доста подкрепям
Този вид прозорци много ми харесват. Откри си палитрата. Не знам как ще се качват, но предполагам, че просто ще има ето тук стълбище. Е така просто въртеливо. И ще се качи горе. Горе, така сега ще направим слапс отстрани. Представя си особено отстрани. И покривче. Покривът, особено ако виждате покривът е огромен. Мраз да правя покриви. Но ще го преготнем сега. Тези не ми харесват. Сигурност. Тези. Не съм сигурен как ще стоят повече. В смисъл. С тези. И с Dark Oak. Не съм сигурен. Но за сега е така. Предполагам, че след време ще направя сигурност кварцова. А сега просто... Знаете ли? Дай ми още ни фърнещчета. Сега. Тук ще са фърнесите, които използваме само единствено за такаща. И сега ги бутаме на 6, тук е 5, 3, 6, штрак. Штрак остават 8. И тия ги бутам тук. Така. Така. И всяко по едно. Штрак. Естествено това ще го правим с гласпейнове, за това е тази... Така, защото гласпейнове ни падат точно ето тук, на тези. Що не мога да смятам? Брате, колко ще ми стоят? Те тия не са 6. Аз съм много слаб, чакай малко. Цаките ние сме по-икономични от към въглища. По-скоро по-бързо да ни се направят, те са 8. Много съм тъп като цяло. Тук имаме 4 и 4, 8. Хоп. По 16 всяко. Така. По 16, т.е. ми трябва 2. Благодаря. Така. Ще си направим сметър сигурно също. Искам и тук. Да мога да се сложа тук. Така. Бате, то вилиджър много ма дразни. То вилиджър ще го приспа. Така. И сега. Тъй като както е штрак. Даже може да ги бъде. Знаете ли? Не, аз нямам такова. Имам ли кока? Имам кокали, но нямам боички. Мисля, някои боички имам. Имам... Какви боички? Там са ми боичките. Имам и червени. Ще ме извинявате, но има и червени боички. Въпреки, че е червено няма тия. What? Изхвърля. Собствена игра. Собствена Майнкрафт, бе. Защо ме... Штрак. Така.
М6, това е с бяло. Да. Окей. За сега няма да го барам, просто искам да проверя как ще си отида най-лесно, най-хубаво. Но сигурно ще е кафяво. Цялата ще е кварцова. Цялата ще е кварцова, да. Така ще го бъде. Така. Отиваме в фармим, айде. Няма повече се занимаваме с глупости. Така. Така. Взимам си една брадва. Взимам си още една брадва. Взимам желязо. Хубаво да си има желязо в себе си също. Штрак. Това. И фърн ще си взема. И крафтинг тейбъл. Тапажок ще си взема също. Така. Друго... Друго не ми трябва. Е, това само истина така штрак. Примерно штрак. Давай штрак. Това е така штрак. Колко много лапис е така, примерно. Не, за сега 2 стака. Чакайте малете. Редстоун е така. Въглища? Не. Като? Почваме. Чакайте. Видях ги. Видях да сте спокойни, но не се притеснете. Не ми пусна микрофон, да. Така. Ете ли? Ще правим така. О, не, ще си изкопая живота. Няма стане. Яде банани. Така, знаете ли, въобще не искам да ви занимавам с това в момента. Защото това е глупо, според мен. Добре, знаете ли, няма да ви занимавам с това. Аз ще си изфарма и ще се върна. Просто и ще си пусна музика просто. Пускам инструментите. Буквално изхарчих толкова много. Не намерих лапис между другото. Аз отидох и кейвах до Бедрок. Мамка му, това е елементарното намиране на диаманти в живота ми. Игра Майнкрафт много време. По-елементарно намиране на диаманти в живота ми не съм намирал. Не съм правил. Не знам какво са направили ти от Mojang, но играта е прецакана. 6 Diamond Block. Не намерих лапис. Аз като цяло въобще не търсих лапис. Аз просто тръгнах и
пах право надолу. Ако чувах лава, чувах. Ако не чувам, не. И колко... Аз имах 3... 6 айрен кирки изгърмях. Да, веднага си правя диамантена кирка. Защото... Аз имам... Аз съм ретард. Дайте ми на секунда. Аз не човешки тъп човек. Забравих какво мога още да направя. Но нищо, ще се оставя авка. Ще се оставя авка. Просто идвам тук. Правя така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точки курс ще го направим малко по-натам, докато не ми свърши това месо просто. Така. Отивам. Не, трябва ми шуъркен. Без този шуъркен съм мъртв. Добре. Знаете ли? Добре, за последно просто ще направим един диамантените блокове. Ето така. И... Мисля просто да ви кажа, че това ще бъде всичко за този много дълъг епизод, който... Това ще бъде за този епизод, пичове. И пички, естествено, няма как да игнорираме пичките. Вярвам се ви е харесал. Ако така се абонирайте за моят канал, ако искате още такива клипчета или Warframe клипчета или каквито и да е клипчета на всякакъв гейминг, на всякакви игри. И да, ще се видим в другия клип. Чао, чао!